A few moments later. Кому да е, бе? Ето ти някой лев, батко. Какво става, брат? Кажи, бе. Що имаш нещо кола? Я си от колата. Горе ръцете. Сега изваждам по-бърза кола. Ей, аман от гангстери, бе! Много ли се биеш, бе? Много ли се биеш, бе? Много ли се биеш, бе? Майка ви! Пустана, бе! Аре, бе, оръжията ми, бе! Иди, бе. Що така му блъсна, бе? Що някакъв проблем ли има? Да, що му блъсна? Що някакъв гейнгстър ли си? Да, от най-големите. О, ти си опасен. Извиняй. Да. Извинявам се. Всяко. Махай се. Ако не искам. Влизай си в колата и айде, беги. Ако не искам. Ще ми опиташ куршума. Ти си опасен. Извиняй. A few moments later. Защо така слушаш? Влизай от колата. Последно съм, бе. С гръб към мен. Айде, гангстери тъпи. Кома блъскаш, бе? Не да бъде много отворена. Шо, аре, какво ще стане, бе? Ще разбереш какво ще стане. Какво, аре, слизай. Слизай, слизай. Аре, бе, слизай. A few moments later. Слизай, бе. Що? Какво се бутнава в нас обаче? Без искам беше. Без да искаш нарочно. То... Не бе. То гумити. Ай! Придам се. Пичай е там напред, ходи там при другата кола. Пичай там. Къде? Отивай там веднага. Леле! Опале! Падай, бе! Чуй се, че аз съм много добър в бягство. Бързо. Какво правиш, бе? Какво правиш, бе?
Какво става, прасе? Какво става, прасе? Как сте? Опа! Видимче. Ох, Верно ли ми изтри колата мукни малко и тива? ох, помощ. Не съм тръкла. Брат, буквално е така, обръщаме и колата да спълна. Помощ. Не съм тръкла. Слушай, братаре, кай им... братаре, мъкни малко, Кажи им на тия полицаи, брат, да си махат патрулките от пътищата, защото, брат, има 5-6 патрулки разпределени, дето са... И не нализи. Правиш. Колега гръмна някакъв Мерцедес пред РПУ. И аз спрях. Не има модър. Топра. Модър. Никчо! Банвай, брат, някой има. Абе, някой има тизърна. Има тизърна. Ето. Спешна помощ сте викали. Добре. Може ли така да ни убиваш,